Днешното видео го правиме като специален поздрав за моя адаш Стефан Андреев, OCG, Ordinary Car Guy, тъй като искам да му презентирам най-бруталната Мерцедес бегачка, която съм виждал в живота си. Естествено, няма да му покажем нашата, която е същата като неговата, E500, а сме му приготвили една много сериозна изненада, която сега ще му я покажем. Адаш, ето я бегачката, за която говорим. Да видим дали от пръв поглед ще я познаеш. Говориме за C63. Ето тези дупки би трябвало да значат нещо за теб. А пък ето тази табелка тук вече трябва наистина да разбереш за какво говорим. Презентирам ви C63 AMG Black Series с бруталните 517 конски сили, 620 Нм, 6,2 V8, 6,2 литра V8 двигател с ускорение от 0 до 100 за 4,2 секунди. Много лимитиран автомобил, никога не съм го виждал. Много се радвам да мога да го видя в Кюстендил. Бекграунда не е най-оптималния, който може да бъде, но когато я видях за първи път, че е тук, бях много впечатлен и затова дойдох да я снимаме. Сега ще чуеме и нейния звук, който е наистина ужасяващ.